Давай. Интрото. Тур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 у. Тук седнете. Заповядайте на Кой ще дава за въпросите? Ти. Добре, всички. Всички. Заповядайте на повед. Ела тук. На почетното място! На почетното място, госпожо! Чакайте! Мария, ела тук, брат! Ето Вие сте Аз съм Йорданка Йорданова. учителка по? По математика. Харесвате ли 7-ми клас? Да. Ще ни липсвате ли? Аз на тях сигурно не. Но те на мене да. Дай въпроси. Ясно. Любимата ви храна? Някакви салати. Обичате физика или математика повече? Физика. Защото? Защото физиката е демонстрация на приложението на математиката. Математиката сама по себе си е нищо, числа. Много добър отговор. Някой друг да даде. Какво най-много харесвате в това да сте учителка? Непокорните деца. От колко време сте учителка в това училище? От 25 септември 1999 година. От всички випуски до сега, кой ви е бил любимият? Те са толкова много, че няма как да си избера. Съжалявам. Аз даже не чух. Харесвате ли Стефания Сен? Какво значи да харесвам? Това не е сладолет. Кой ви е любимия сладец? Да. Ама говорете ли ми? Кой ви е любимият? Изида. Добре. Госпожо, нас харесвате ли? Какво значи да ви харесвам? Нас ще сте. Не знам какво визираме под думата харесвам. Като деца. Кой ви е любимия ви спомен с нас? Да се чумерите и да викате не мога, когато е най-леш. Правим го доста често. Продължавай се. Виж, ти имаш много въпрос. Любима песен? Песен. Много трудно. Много песни обичам, но защото не мога да пея и съответно. По математика, кой урок ви най-много харесвате да учите децата? Като че ли най-много обичам да им обяснявам как десетичните дроби се събират и умножават, защото така отиват в магазина и могат да свършат полезна работа. Имате ли любимо хоби? Не. Харесвате ли... Любима книга. Да, имате ли любима книга? Много малко време имам за четене вече, така че май каквото докопам от дъщерите ми, това чета и ми харесва. Какво правите през свободното си време? Аз нямам свободно време. Просто нямам. Ако имахте повече свободно време, на какво хоби бихте се отдала? Сигурно бих се опитвала да рисувам, макар че не ми се отдава. Значи, Но ми харесва. когато приключим 7-ми клас, всеки ден ще идвам да рисуваме заедно. Дали ще мога да не съм сигурна. Не знам какво да питам. Госпожата да пита нас. Да. Питайте нас. Да, Питайте нас. Ама смисъл към конкретно, нали? Да. Ами не знам какво точно. Какво си мислите, че ще бъде в 8-ми клас? Мисля, че ще бъде доста по-различно. С нови хора, нови учители, всичко абсолютно ново. Никакви познати няма да имаме. Тепърва ще създаваме приятели. И мисля, че ще бъде първоначално странно за нас. И трудно. Първия ден.
Ами, доста притеснено как ще ни приемат, дали ще са груби към нас, учителите дали ще са строги и като цяло. Кога ще успеем да ви видим и че много ще ни липсвате? Можете да ми Много ще ни кажете липсвате. още 15 Добре. дена. След като откриете вашия учебен ден, можете да дойдете и да видите нашия. Това за вас няма да е проблем. Ами, не. Важно как ще продължите. Ами, не знам какво точно. Какво да ви питам? Как си представяте как става приспособяването в новата среда? Примерно това е много важен въпрос. Никой няма да го знае. Аз никой няма да ме хареса. Ще ми е трудно. Разбираш под харесвам. Винаги Подхаресвам. съм мразила въпроса или някой ученик да ми каже: ами вие сега мене обичате ли ме? Какво значи да те обичам? Аз съм имала хиляди ученици. Какво значи да ги обичам? Обаче пък да кажа не ги обичам, не е вярно, защото аз си лягам и ставам с мисълта за тях, следователно имам някакво отношение. На мен госпожа Попова ми каза да не отивате в стаята, защото няма кой да ви наглежда. С тия там шпатоли и чукове, аз мисля, че сами не бива да боравите. Бива да взема друг тип. Просто не разбирам. Тя на мен ми каза да не отивате. Сега пък да отивате, ами да дойде да реши въпроса. Аз обаче трябва да не говоря, защото нямам ларингит, трябва да мълча. Така че закрий интервюто, моля. Песен. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. Много благодарим за интервюто. Вече се съгласихте. Лора Мария Демирова сме интервюрали. После.